Искам да благодаря на страните, които присъстваха днес на срещата, за проблема зад Ленинград, градинка. Зад Ленинград, тук са представители на собствените на терена, тук са инициативния комитет, тук и господин кмета, старши комисар, който беше тук. Срещата мина в конструктивен тон. Лично аз съм доволен. Това е първата среща, на която се набелязахме мерки, които след малко ще ви запознаем. Предстоят още такива срещи. Наистина казуса не е приятен. Не работи, не работи. Това е заложено в времето на този проблем. Не работи. И рано или късно това ще се случи. За съжаление на кмета случаите има не. Ще дам възможността на господин Тотев да каже няколко думи, после на представителите на собствените, както на инициативния комитет, те ще ви кажат какви стъпки ще предприемат от нататък. Надявам се и съм уверен, че този проблем ще бъде решен. Аз лично съм оптимист. Виждам добронамереност в страните и едната и друга страна, както и общината, което е много важно в случая, общината да вземе адекватни решения за решаване на този проблем. Още един път им благодаря. Да, благодаря на господин Кмета. Благодаря на господин областния управител. Първо, благодаря на господин областния управител, че успя да се събере на нас всички страни и организира тази среща. Това е сигурно. Казва се натоварен с много сантиментална тежест от годините. Всички знаят историята конкретно на Пловдив парцел, тя е част от историята на Пловдив. И е много неприятно, когато, както в протестите на партия на партия Допи, така и тук, когато територия процедури общинска собственост, сега след 15 години трябва така да се направи, че общината пак да се предлагои имотите. Това нещо вече се случва няколко пъти този мандат, така че от гледна точка на неговата сантиментална стойност е много, много тежък, така казват у нас. Виждаме с един последните месеци ситуацията, естествено наистина предприели съответните действия, доста е голяма кореспонденция в нейните детайли с различни държавни институции, Министерство на отбраната, областна отбрана, Министерство на регионалното развитие, така че ние работим по много, много каоси. Но това, което най-важно в момента е, ще се опитаме да кадърим колкото най-малко две направления. Едното направление е тук, като имаме консенсус със собствениците, че част от имота задължително е парк, така си е в момента, така си е предвидено в общо експресен план. Друга част в момента е с дружеството. Сега какво ще бъде в бъдеще, знаете, си има процедури, какъв се случи, няма да случи, върви нататък. Най-вероятно някакви нещата, не можем да се разберем, ще имаме такива съд, но това, което е най-важно днес от днешната среща е, че аз заявихме от името на община Пловдив, че сме склонни да направим една работна група, която работна група да се отсъди дали има някакви възможности да се прочне да се удовлетвори интереса както на собствениците, така и на инициативни комитети. Комитетите по-скоро на живущите, които са от квартала, те не са инициативни комитети само, това са много хора, които живеят в зоната и ползват тази територия. Така че ще погледнем, така ще получим възможността да реципрочно да видим да имат общински терени, които биха да говорили, както желанието на хората там в квартала да имат парк, така и на собствениците да не се спира инвестиционния процес. Сега дали ще успеем да намерим нещо, дали няма да успеем, ще видим. Но важното е, че заедно с представители на инициативния комитет, на собствениците, на община Пловдив, могат да се представят по същия начин. Ще направим сега един преглед в рамките на няколко седмици. Това е възможно да се случва повечето. Това е точно обещание, ще видим под каква форма, но така или иначе да се намери някаква алтернатива, която да задоволи до някаква степен инвестиционния интерес и намерения, които е имало към съответната територия. И от друга страна, живущите в квартала, тъй като, пак казвам, моралното и сантименталното е, че от една страна имаме градинка, но всъщност то не е градинка. Това много пъти сме го казали или пак. Така че, когато хората виждат една поляна, много често те смятат, че е поляна, но всъщност не е точно така. За съжаление, това нещо 2006 година се е случило. Тук няма някой, който да приветства такива сделки, като тази през 2006, но факт е факт.
така че сега трябва да намерим начин да излезем от ситуацията. Аз се радвам, че има диалог и тук заедно на масата седнаха и собствениците, тъй като тази липса на диалог води до големи проблеми. До това те не могат да си влезат в имота. Както знаете, преди месец имаше ВК, бяха в имота, бяха извикали полиция, бяха задържали хората от ВК. Нали, имота става неподдържан, безстопанствен, мисля в кавички, нали, колкото може да се каже безстопанствен. Трябва да се напръска за кърлежи и други неща, но без да има диалог, всеки го е страх да пипа в този имот и дори не ходят хора там. От институциите им предвид. Не трябва да има такива опити, както те ходиха и съдяха дървета в чуш имот без да питат. Нали, това също не трябва, но това е от липсата на диалог. Сега в момента смятам, че като сме на една маса заедно тук, заедно ще можем да от една страна да поддържаме имота, от друга страна да търсим и някакъв изход от ситуацията. Склонни сме да пробваме да опитаме. Надявам се да постигнем и резултат. Това от страна на община Пловдив, от другата седмица ще започнем да преглеждаме какво има в момента в програмата за разпореждане на община Пловдив, да видим какво общо има, което може да се включи в програмата до така следващите месеци. И ако имаме така някакво разбиране, ще можем да като целта е обратно да придобием този имот. Това е целта. Господин Тотен, за заменка ли става въпрос? Не е точно заменка, защото законът забранява заменките и не може да има заменка. Търсим и правната форма. Така че със сигурност казахме, понеже смисъл, те не са протестиращи, те са инициативен комитет, нали? Много често отстъпват на юридическата плоскост. Казахме, за да може да върви така един диалог, в който да се търси и законовата форма, разбира се, това е най-важно, защото ясно е, че няма ли законова форма, нищо няма да се случи. Да излъчат един юрист, пълноправен юрист, който да бъде също в тази работна група, да може да ясно да стане, тъй като много често спорим с минути за казуси, които са много ясни, юридически казуси, дали ПУП-а трябва да съответства на ОПА и така нататък, които ако има един юрист, който е пълноправен и може да дава компетентно мнение за тяхно спокойствие. Така че ще искаме в тази група да има юристи от страната на инициативния комитет, който да бъде заедно с юристите на собственика и с юристите на община Пловдив, да намерят всички форми и начини, по които това може да се случи, ако е възможно да се случи, пак казвам. А за покупка продажба стана ли дума и завъртя ли си някаква цена? Не, категорично. Нека първо да видим има ли терени. Те собствени ще кажат, но това, което чухме тук е, че те имат емисионни намерения. Те нямат намерение в търговия с имоти. Поне аз така останах с впечатлението. Да. Да. Ами, се не дай да се чуят сега те. Как ти нагласа на микрофона? Ти виж, кмета ти дава микрофона. Областни, гледай. Ай, сега ти като президента последен ще говориш. Ай, стига. Ами, сега, после трябва пак ще кажеш нещо. Ами, първо, здравейте на всички. Първо искам да благодаря на представител на държавата, че откликна на нашето искане и на събрана среща. Към този етап мога да кажа, че съм доволен на това, което чувам. Както се казва, виждате, случая ще го сравна с една огромна скала, тежка, която я мръднахме, мръдна от мястото си. Надявам се да се реши въпроса в полза на гражданите и на цялата инициатива. Доволни сме от това, че поеха ангажимент да се поддържа и да се коси парка, което също е много важно за нас. Срещите ще продължат. Без диалог, както каза и кмета, няма как да се случат нещата. Това, което имам да кажа. Айде, Митко, дай нататък. Адвокат Иван Демерджиев, пълномощник съм на собственика на терена. Действително, на първо място и аз искам да благодаря на областния управител за организираната среща, защото това е начинът да се разрешават възникнали проблеми. А тук проблема действително възникна така, защото е заложен много по-рано, преди всеки от стоящите на тази маса да има отношение към проблема и към казуса. Всъщност, вследствие на така заложения проблем, днеска има едно противоречие между правата на собственика на терена и неговите очаквания и очакванията на гражданите в района, които пък искат да имат една благоприятна за тях среда за обитаване. Важното е, че действително намерихме пресечни точки. Искам да кажа
Още веднъж аз съм го казвал и по-рано, че никога не е ставало въпрос този имот да се продава на община Пловдив. Още по-малко да се спекулира с подобна продажба, защото имаше такива инсинуации. Имота не е предлаган, а и доколкото знаем, общината не разполага със средства, няма и желание да закупува частни терени за такива нужди. Тъй като има особен и специален ред пък да бъде отчужден имота, който също е свързан с значителни плащания, и разбирам, че този ред също не е приемлив и приложим за общината, обсъждаме друг вариант, който вече беше споделен, няма смисъл да го повтарям, да се създаде една работна група, която да проучи възможностите, така, защото собственика да получи някакъв равностоен терен и да си реализира намеренията, гражданите да получат този терен, но вече да го получат наистина като парк, който общината да облагороди и да го превърне в парк в истинския смисъл на думата, защото ако трябва да сме откровени, към днешна дата там няма парк по смисъла на място, благоприятно устроено, където тези хора да почиват и да правят тия дейности, които се правят в парк. Така че най-важното като сентенция от срещата според мен е, че търсим решение и намерихме консенсус по най-общо по пътя, по който ще се опитаме да го намерим. Надявам се, че разговорите ще продължават. Ние двете страни, образно казано, в този конфликт, по-скоро заложници на този конфликт, търсим разрешение и смятам, че не сме противници, ами сме за една кауза в случая да намерим точното, вярното разрешение, като проблема е да намерим баланса в интереса. Пак казвам, един е морален интерес, интереса на гражданите, другия, нашия интерес е чисто правен, в крайна сметка инвеститорът си е купил имот, проучил го е и е имал намерение по отношение на този имот. Още едно изречение последно на финал. Не е имал намерение инвеститора да придобие този имот с оглед на някакви последващи действия, които днеска се развиват. По никакъв начин. Намеренията са били да се инвестира в този конкретен имот. При създалата се ситуация, за да отговорим на обществените очаквания и нагласи, решихме да търсим други варианти, които не са свързани с този имот. Като компромисен вариант. Той не се продава, няма цена. Не сме предлагали цена. Единствено сме внесли оценка в общината без предложение за продажба. Около 14 милиона лева. Но тя не е, пак подчертавам, тя не е придружена с предложение за продажба. Тя беше дадена единствено, тъй като в публичното пространство се коментираше цена на имота и ние бяхме длъжни да заемем позиция по пазарната цена на този имот. Не сме я давали, за да предложим имота за продажба. Такова предложение никога не е имало и такава тема не е стояла на дневен ред. Никога. Какви са възможностите за придобиване, казахте, на равностойни? Да не изпреварваме събитията. Разбрахме се да се сформира работна група, да провери и двете неща. Възможно ли е, има ли в програмата за отчуждаване на общински имоти подходящи имоти или имот? И второ, възможно ли е да се намери правно-технически формула, по която в рамките на закона това да се случи? Сега ние в аванс не сме го проучвали, защото сега днес на тази среща да стигнахме до идеята, че може така да се разреши въпрос. Няма как да е проучен този въпрос под горе. Този имот се сблъската с абсолютно същата ситуация, защото говорим за равностоен имот, който ще бъде в чертите на града, има достатъчно атрактивно място. Няма да бъде този инициативен комитет, ще бъде друг инициативен комитет, но пак може да има такива протести. Вижте, начина за преодоляване на тези протести е свързан с отчуждаване на някой терен. Като няма такива възможности, ние ще търсим компромисен вариант. Много се надявам, че такъв ще се намери някъде на територията на община Пловдив. Нека само да стане ясно, че ние по закон, когато този имот не може да го отчуждим диска. Значи община Пловдив може да отчуждава имота по определени условия само. Те не може да отчуждава на всеки къщите или на всеки имот. Този имот ние нямаме такова право в момента да го отчуждим. И става въпрос за възмездяване с подходящ за отчуждаване имот. Единствената форма, в която в момента може да купим този имот, в момента е да го купим, няма да го купим. Не може да го отчуждаваме. Може да отчуждаваме по улица и други неща, но това не може. 14 милиона може да купим. Не. Да, няма такава оферта. Няма такава оферта. Значи, пак ви казвам, имота не се продава. Ако сега община Пловдив ни предложи 14 милиона лева, ние не продаваме имота, защото интересът на инвеститора е да получи имот и да инвестира в този имот, а не да го продава. Той не е търговец на имоти. Не,
за да вземе имота и да го продаде на община Пловдив. Ами никой не ни е предлагал 30 милиона, ако някой ни предложи, може да помислим, но нямаме такова предложение. Еми сега ние сме сериозни хора, дошли сме да говорим за сериозни неща. Мисля да използвам случая чрез вас да го начисля до премиера на рождението, да стане 60 милиона. Живи то, да жив и здрав. Да. Значи от мое име, от името на кмета, от името на инициативния комитет, на представителите на собственика, да честим рождения ден на господин премиера, да ни е жив и здрав, защото и той, действително, той дойде, когато разбра, че има проблем, дойде на място. Така че и той се ангажира, да, и той се... Юбилей става на 60 години, още път казвам, да ни е жив и здрав и да наводи напред. Да. Срокове първо, пак повтарям. Понеделник още ще има работна група от... Тя ще определи колко да е срок. Да. Но, като решение, взехме решение днес или утре да представителите на собственика да пуснат писмо до общината, че са съгласни да се коси и да се пръска против кърлежи и комари. Да се поддържа. Да се поддържа парка. Така че, ето и това е още едно добро, да. Едно добро. Диалог, да. Така че има добронамерност. Важното, че има добронамерност от, и от трите страни, което пак казвам, точно така се решават проблемите. Иначе с разговори през медиите не става. Няма как да стане. Още път благодаря. Някакви въпроси други, ако има? Няма. Живи и здрави. Да, искам да благодаря на представителя на държавата за тази среща. Това е. Има няма какво да кажа. Ще бъдете уведомени, когато има нещо, някакво решение, развитие по проблема, ще ви уведомим своевременно. Благодаря ви. Лек ден.